Приятели, аз съм Иван Атанасов. Правя бързо включване от нашия магазин. Искам да ви покажа сравнение на цените между борсата в Плодовитово и борсата в Бургас. Първото нещо, което прави впечатление, е краставичката Гергана. На борсата в Плодовитово е 2,50. В Бургас при нас е 3,50 лева. Бял патладжан, тук в Бургас почти няма, 1,30. Тук е 2 лева. Черния патладжан е 80 стотинки. В Бургас е 1,30. Пипера е горе-долу същия, зеления домат същия. Карфиола е с 20 стотинки надолу. Друго интересно е лютата чушка шипка. Ето я. Тя е 3 лева на Плодовитово, при нас е 4 лева в Бургас. Ето и рибката. Рибката е 2,80 на Плодовитово, 4 лева в Бургас. Имаме чорбаджийска чушка. Чорбаджийската чушка е 2 лева на Плодовитово, 3,50 в Бургас. Друго много хубав стар лук от Плодовитово, 80 стотинки, 1,10 в Бургас. Балучка 2 лева на Плодовитово, 4 лева в Бургас. Според вас откъде идва тази разлика в цените? Може да напишете долу в коментарите да ми кажете. И аз имам някакви предположения, но ще ми е интересно да видя какво мислите. Чао!